мой приятел неодавна започна да произвежда електрически детски играчки. Разликата между неговите играчки и обичайните електрически детски играчки е, че неговите детски играчки не консумират електроенергия. Те я произвеждат. Успокойте се, тази електроенергия не се продава на Националната електрическа компания. Тя е за захранване на самите играчки и за забавление на децата. Идеята за превръщането на енергията от тялото в електроенергия не е чак толкова нова. Ако отидете в един модерен фитнес център, ще видите, че там има различни уреди, чието компютри се включват тогава, когато започнете да движите самият уред. Тоест, човешката енергия се превръща в електричество. Съществуват множество други форми подобни. Неодавна стана доста популярно едно така наречено копенхагенско колело, което превръща енергията от спирачката на колелото в електроенергия, която се съхранява в малък електромотор вътре в колелото, когато карате надолу и ви помага след това, когато карате нагоре. Подобни неща изглеждат забавни, но те също в много случаи са и доста прагматични. Африка е континент, който, грубо казано, живеят около 1 милиард души. 600 милиона от тях нямат достъп до електричество. Но голяма част от хората, които нямат достъп до електричество, имат вече мобилни телефони. Широко започва да се разпространява едно много просто устройство, динамо на педали, на което се закачат 7-8 телефона и се зареждат. И това е един малък бизнес, в който човешката енергия се превръща в електричество, което се и продава по този начин. Всичките тези устройства за произвеждане на енергия все още попадат в сферата на любопитните факти и странните неща. Ако обаче погледнем сред множеството любопитни форми на производство на електроенергия, ще видим, че някои технологии започват да се движат по-бързо от другите. Ако се върнем 35 години назад, в зората на вятърната енергия, тя се появява основно в Дания, като реакция на петролното ембарго през 1973 година. По това време Дания е една страна, горе-долу като България. Малка, все още е малка, но не особено икономически здрава, изцяло, почти изцяло зависима от вносни енергийни източници и в недобро икономическо състояние, току-що станала член на Европейския съюз. Те си дават сметка, че няма как да се справят да се борят срещу големите производители на петрол в света. И решават, че трябва да се справят по някакъв свой си начин. Днес Дания е единствената европейска страна, която е нетен износител на енергия в Европейския съюз. Втората, вероятно, ще бъде Румъния. Това, което датчаните, едно от нещата, които правят, е започват да инвестират в развитие на нови технологии. Те създават първия вятърен, щогоде съвременен вятърен генератор, който, когато го погледнете, ще си помисля две неща. Първо, да се отдръпнете назад, защото той може да падне върху вас. Прилича на нещо едва скалъпено, от дърво на село и няма вид на нещо, което има каквото и да било бъдеще. Другото, което може да ви хрумне, е, че такъв генератор може да храни 2-3 кружки, 1-2 хладилника и с това да се приключи. Като превратим колелото от 35 години напред, ще видим, че днес в света са инсталирани 360 гигавата вятърна енергия. Вятърната енергия се разраства с значително по-големи темпове в глобален мащаб, от която е да било конвенционална енергия. Дания, същата тази страна, много често произвежда повече от 100% от своята електроенергия от вятър. И това е само една технология. Очаква се, че през 2020 година около 700 гигавата мощност ще бъде инсталирана по света. 1 гигават
пиково производство се равнява на един ядрен реактор. Така че умножете всяко това число по ядрени реактори, ще видите, че става дума за 700 ядрени реактори. Но в същото време соларната енергия също се развива много-много усилено. И в момента в света са инсталирани, мисля, че около 150-160 гигавата соларна енергия. През 2020 година се очаква те да станат 500. Тези два типа енергия се превръщат в основни двигатели не само на странни малки инициативи, но на икономиките на цели страни. Германия заявява, че нейното бъдеще, енергийно бъдеще е в соларната и вятърната енергия. Това е най-голямата индустриална икономика в Европа. Това са две технологии, които узрях. Но много други технологии се появяват. Копенхагенското колело, детските играчки и множество други устройства ни подсказват една особена тенденция, която трябва добре да съзрем и да запомним. Не става въпрос за вятърна енергия или за соларна енергия. Става въпрос за това, че ние започваме да откриваме енергия навсякъде и да я произвеждаме от всичко. Наскоро в Австралия беше включен в мрежата първият генератор на енергия от морски вълни. Съществуват генератори на енергия от преливи и отлив. И от какво ли не друго? Ние сме свидетели на един феномен на енергия от всякъде и от всичко. Тези множество различни енергийни технологии предизвикват една революция, в която ние вече се намираме. И това е единият феномен, който аз искам да запомня. Другият феномен е свързан с революцията в енергийната ефективност. Ние започваме да използваме в пъти по-малко енергия в определени неща. Например, светодиодното осветление отново изглежда някаква малка играчка така. Но 10% от енергията, която ние използваме за осветление, светодиодното осветление е 10 пъти по-енергийно ефективно, отколкото старата кружка, която вече Европейския съюз я забранява. Тази енергийна ефективност, когато промените, ако смените всички кружки в България, например, това означава, че една цяла електроцентрала може да бъде извадена от системата. Именно за това, когато говорим за тези малките устройства, когато те се акумулират като ефект, ние може да гледаме на тях като на системен ефект. В сферата на енергийната ефективност се случват много други неща, които ние не забелязваме. Може би малко хора от нас дори се замислят за факта, че всяко едно централно парно отопление има помпа. Ние навсякъде, където имаме парно, имаме помпи. Тези помпи са стари. Ако ние ги сменим с нови в Европейския съюз, подмяната на всички стари помпи с нови ще спести точно толкова електричество, колкото Ирландия произвежда. Тоест един съвсем невидим такъв механизъм придобива огромен системен ефект. От 2020 година, съвсем скоро, в Европа влиза един стандарт, наречен Near Zero Energy Buildings, т.е. сгради с почти нулево потребление на енергия. Това са сгради, които на практика няма да употребяват активно централно доставена енергия, а те ще са високо изолирани и ще ползват местни източници на възобновяема енергия. Това ще бъде задължителен стандарт за всички сгради. След 5 години. А след 3 години вече за всички нови публични сгради. Това са сгради, които няма да имат нужда от газ. Те няма да имат нужда от централно отопление. И това предстои. Това предстои съвсем скоро. Тези сгради са много сходни на така наречените пасивни сгради. Пасивната сграда е също сграда, която няма нужда от електроенергия или от някаква друга енергия за затопляне. Тя се топли сама. Тя се топли дори от, понеже е високо изолирана, дори от температурата на човешкото тяло. И тук е идеята, с която започнах, с употребата на детската енергия за забавление и енергията на човешкото тяло, започва да звучи малко по-различно. Дори топлината на човешкото тяло се превръща в фактор за отоплението на една сграда.
И това не е само експеримент. Това е европейска директива. Когато нещо се превърне в европейска директива, това означава, че той е стигнал вече тази степен на скучност и стандартност, че се е разпространило навсякъде и ние дори и да негодуваме срещу него, се случва. И това е втората тенденция. Революцията в енергийната ефективност. Има една трета много интересна тенденция. Ние всички непрекъснато чуваме за това колко е скъпа възобновяемата енергия. Всъщност това, което се случва в зрелите енергии, ето тези, които са показани тук и други, цените на озрялата енергийна нова енергийна технология е напълно съпоставима с конвенционалната технология. Днес вятърната енергия и слънчевата енергия струва колкото въглишната енергия и газовата електроенергия. В някои страни, в зависимост от това дали има повече вятър, по-малко вятър, какви са цените на електроенергията и така нататък, слънчевата енергия може да бъде малко по-скъпа, може да бъде малко по-евтина. Но така или иначе, ние наблюдаваме една тенденция, която е глобална тенденция, на конвергенция на цените на енергията. Това означава, че когато ние застанем пред избор за това каква енергия ние да използваме и да развиваме в бъдеще, ние вече няма защо да мислим за това. Ние не сме богата страна. Тази енергия е много скъпа, но ние трябва да я подкрепим, за да е чист въздух или да спасим климата. Не. Ние имаме едно огромно количество брой от варианти, които може локално да избираме в зависимост от най-различни аргументи. Така че конвергенцията на цените, революцията в енергийната ефективност и пролиферацията на енергийното производство, енергия навсякъде и от всичко, идват като вълна и ние в момента се намираме в тази повратна точка. И когато казвам ние, нямам предвид България, нямам предвид Европа, имам предвид света. Една част от тази вълна, аз я споменах, Дания, която произвежда понякога над 100% от енергията си от вятър. Но ако се прехвърлим в най-бедната част на света, Африка, ние ще видим, че там се появява също една революция на масово разпространение на соларна енергия за осветление. В тези общности, които нямат достъп и няма в скоро време да имат достъп до централно захранене на електроенергия. Когато едно бедно африканско семейство, и като казвам бедно, става дума за наистина бедно, което живее с 1 или с 2 долара на ден, премине, инсталира своя соларна система за осветление, не само, че то прескача няколко фази на развитие на онова, което ние познаваме като енергетика, но те минават към една по-евтена система на осветление. Защото сега в момента те използват газ за осветление. Газ е около 2 пъти по-скъп, отколкото соларната инсталация с светодиодното осветление. За по-малко от 6 месеца соларната осветителна инсталация се изплаща в едно африканско семейство. Тоест тази революция и тази вълна се случва както в Дания, така и в най-бедните частички на света. И тъй като Африка, която сега в момента има 600 милиона души без достъп до електричество, се движи в една много странна посока. През 2030 година прогнозата е, че тези 600 милиона ще станат 700 милиона. Тоест те няма да намалят, те ще се увеличат. Тоест тези 700 милиона могат да разчитат единствено на този тип революция. Всичко това изглежда прекрасно. Но има един проблем в тази революция. Всяка една революция, всяка една промяна има своите сили, които и се противопоставят. И когато става въпрос за сили, които се намират в една демократична среда, жертвите, които падат в тази битка, са енергийните активи. През последните 2-3 години RWE и Enel, големите енергийни компании, извадиха от употреба
десетки гигавати от мощности, от конвенционални мощности, защото те вече са ненужни. Защото те се изместват от възобновяема енергия и от енергийна ефективност. Но това е в една демократична среда. Когато става въпрос за недемократична среда, за режими, които зависят изцяло от износа на енергия, от износа на петрол, от износа на газ, техният начин за справяне би бил много по-различен. Ние сме свидетели на конфликта между Русия и Украина и целият демократичен свят. Ние сме свидетели на това, което стана с един много амбициозен проект Южен поток, който беше прекъснат. Но този тип страни, които са изцяло недемократични страни, изцяло зависими от износ на енергия за удържане на собствения си режим, те няма да отписват енергийните си активи. Те ще се борят по различен начин. Страните в залива, Венецуела и така нататък по целия свят, големите износители на енергия, режимите, които зависят от енергия, страни като Нигерия, която е една от най-бързо развиващите се страни в света, но в същото време около 80% от населението също няма достъп до електроенергия, а те се развиват благодарение на големите си петролни залежи. Това не са страни, които просто ще приемат това развитие. Това са страни, които ще се противопоставят на това развитие. И това, с което искам да завърша един по-скоро въпрос, отколкото заключение. От една страна ние имаме едно светло бъдеще. Мечтата на човечеството дълги години, десетилетия, е било да намери универсалният източник на енергия. Този универсален източник на енергия го намерихме. Той не е магическа топка, която се намира в Белия дом или в Кремъл и ще дава енергия на всички. Той е технологията на масовото разпространение на производството на енергия. И той е около нас. И това е оптимистичният сценарий. Когато обаче ние в целия свят, на всички равнища, успеем да усвоим и да разберем тази трансформация, ние имаме шанса да предотвратим онова, което може да се случи в резултат на тежки конфликти, предизвикани от защита на режими, които зависят от енергия, от износ на енергия. И колкото по-бързо усвоим този факт, толкова по-голям е нашия шанс да живеем в близко и далечно бъдеще, в един по-проспериращ и по-спокоен свят. Благодаря.